Уругвайският певец Хорхе Дрекслер беше големия победител на наградите Грами за латино музика в Лас Вегас. Той отнесе от дома три приза, включително за запис и песен на годината за сингъла «Телефония». Албумът му «Салва Видас де Хиело» пък му донесе наградата в категорията «Певец-композитор». Испанката Русалия получи наградите за Urban Fusion изпълнение и най-добра алтернативна песен за Маламенте. Колумбийската суперзвезда Малума, който на миналогодишната церемония беше пропуснат, спечели първото си грами за най-добър съвременен вокален поп-албум за Fame. Мексиканската рок-група Mana пък бе отличена със специалния приз «Личност на годината». Първи път, в който група, а не индивидуален изпълнител, печели отличието. Миналата година бях най-номинираният изпълнител, но си отидох без нито едно отличие. Тази имам само една номинация, но ето държа грами в ръцете си. Благодаря ви. Искам да посветя наградата на моя екип, който пътува навсякъде с мен, на моето семейство, на родителите, които гледат от вкъщи, защото не могат да бъдат тук сега. Мамо, беше трудно, но го направих. Колумбийската регетон звезда Джей Балвин беше фаворит да получи наградата запис на годината, тъй като бе номиниран с два сингъла, но загуби от Хорхе Дрекслер. Балвин обаче взе приза за най-добър урбан албум. На сцената на латинограмитата пяха много от номинираните и наградените изпълнители, а кулминацията на вечерта беше колаборацията между Уил Смит, Марк Антони и Бед Бъни. I think you're delicious. Mark, what this is? Это рико. Это рико. Это рико.